Ние живеем в двупорочен свят. Тъмно, светло, топло, студено, вдишване, издишване, всичко е ритъм. И трябва да знаем, че след като сме вдишали, ще трябва да издишаме, преди отново да вдишаме. Така е в живота. Не можем само да получаваме, трябва и да даваме. И всъщност тази система ни помага да разберем в коя област от живота, в кой период от живота ще има вдишване и в коя ще има издишване. И тъй като учебната програма има кръгова форма, както всички знаят по хороскопите си, нека да използваме и тази популярна дума, тази кръгова форма подсказва, че не може в живота да сме само на тъмно или само на светло. Отделни области са на тъмно, другите са на светло, в полумрак има области. Ние през системата опознаваме това и знаем как да преминем към него, или ако се върнем на тази аналогия с училището, ако утре имаме изпит ние двамата с тебе по математика, днес да не четем история, защото на нас ще ни трябва знанието по математика в утрешния ден.